Здравейте! Днес искам да покажа нещо малко по-разнообразно. По-скоро това е свързано с поредицата за GoPro и електронните неща. Това е чантичката ми, която вместява абсолютно всички неща, аксесуари и самата камера на GoPro. Не е от оригиналните, копия, имитация, но мога да кажа, че за цената си е супер разполучлива. И продуктите, които предоставят, са доста качествени. Знаете, че имам няколко клипа с оригинални аксесуари, които си закупих. Тези, които са отвътре, след малко ще ги покажа. Смятам, че няма нужда да се дават доста повече пари, защото и така вършат доста хубава работа. Много компактно, хубаво куфарче, което е защитено, водоустойчиво. Има предпазители, които няма да позволят да се наранят продуктите вътре. И удобно за носене. Вярно, малко по-обемно е, но пък абсолютно всичко събира вътре и до сега доста е било полезно. Трябва всъщност да отворя малко клатейки и да измъкна един от стативите, на които закачам камерата, за да мога вече по-обстойно и по-качествено да ви запозная с съдържанието. Виждате, много неща има вътре. Сега ще ви запозная с тях. Това е едно от стативчетата, на които слагам камерата, които директно се завърта. Може също да се сменят различните глави с други, подходящи за други камери. Тази глава специално е за един фотоапарат, с който в момента правя клипа. Пропуснах да спомена, че самото стативче е много шантаво. Позволява да се чупи и да се закача към различни предмети и повърхности или съответно да стои като статив. Много е готино. Да започнем с съдържанието. Това е едно допълнение, което разбира се не върви с комплект аксесуари на GoPro. Чаничка, в която държа много важни неща. Това е USB кабелчето към GoPro Dual Charger Battery, с което разбира се зареждам батериите. А това е едно много мултифункционално хубаво зарядно на Xiaomi, което е почти 10400 мАч, което е доста достатъчно да зареди съответно 2-3 от тези батерии, ако съм някъде в движение и ми се наложи спешно да бъдат заредени. Към това нещо имам още едно интересно аксесуарче, една USB лампа, всякакви кабели, по всякакъв начин може USB да се зарежда. Доста е полезно това нещо. Кабелчето, което е вътре, съответно е зарядното пък на самата батерия. Въобще е хубаво да имаме всякакъв вид източник на зареждане. Знаете, всичко става. Особено като си след природата и снимаш и нямаш достъп до електричество. Това е едно от най-често използваните ми напоследък неща. Това е лентата за глава, на която се закача GoPro-то и позволява много хубави снимки, видеа в съвсем различна перспектива, като си въртиш главата и от доста хубав ръст. Не е оригинална, но мога да кажа, че е много качествена. Слагал съм я вече.
Доста пъти влизал съм в всякакъв вид вода, и по-солена, и по-сладка. Това е едно хубаво селфи стикче, на което съм сложил тази въртящата се глава за GoPro-то. Доста неща също може с нея да се правят. Това интересно нещо е държача за GoPro-то. Да, веднага отражението на това, че не са оригинални нещата, започнало е да ръждясва, което не е добре. Това е. Може да съпоставите, това е неоригинално държаче. Това е оригинален, който също редица пъти е влизал в същата вода, солена в този случай. Ръждясва е, но не е болка за умиране. Та идеята на това нещо е, когато влизате в вода, ако изпуснете камерата си, да може тя да не потъне, а да остане на повърхността. Това е предназначението му, затова е и в такъв жълт цвят, за да се вижда. Това нещо го знаете. GoPro 3-way стика. Оригиналния. Отново доказателство, че оригиналните неща са качествени и ще се изплътят с годините. Ето, тук също е влизал във вода. Няма и грам следа от някакви ръжда или корозии. За това нещо има отделен видеоклип. Ако ви е интересно, горе вдясно може да отидете по отметката или от линковете, които ще оставя след това.